Eutelsat.com. Високоскоростен оптичен интернет и цифрова телевизия само за 13,80 на месец. Ако мислите за сигурно пътуване, БК Ауто е във вашата посока. Представител за Стара Загора на веригата Пилот. Широка гама гуми, стоманени и лети джанти, авточасти и консумативи за всички видове автомобили, мотоциклети, мотопеди, скутери, АТВ. БК Ауто. Сервис, тенекеджийски и бояджийски услуги, преференциални цени, абонаментно обслужване и бонуси за лоялни клиенти. БК Ауто. За да бъде пътуването удоволствие. Стара Загора, квартал Железник, изхода за баните.